Значи намираме се край Разград, крепостта Абретус. Това е пред северната порта. Табела с указания за произхода на крепостта, за нейната история и са дадени схематично части от крепостта и крепостта като цяло. Значи възникнала е в края на първи век след Христа, като първоначално е била просто един военен лагер. По-голям градски център става за Северна България през 2 век след Христа. Значи тук е лагерувал 9 Клавдиев легион, чието седалище е в Дорусторум, днешната Силистра, но въпреки всичко една от кохортите, втора кохорта е лагерувала тук. В околността на тази крепост, малко по-на север, през 251 година след Христа, в битка с готите загива римски император Траян Деций. Масивната крепост, чието останки се виждат, е заимала площ от 14 хектара, което за времето си е нещо огромно. Дебелината на крепостната стена е до 3 метра, а височината е стигала 12 метра. Имало е 4 основни порти и 35 бойни кули. В момента се вижда точно северната порта на тази много яка твърдина. От двете страни има две огромни кули, които са били най-вероятно на 4 етажа с прилежащи бойници и така нататък. В далечината се вижда северо-източната кръгла бойна кула. Значи единствено от крепостта са достъпни в момента и се виждат северните кули и прилежащата им стена. Останалите просто до тях нямаме достъп, защото там има завод. Построено байтош. Крепостта е била доста сериозна. Тук е открито едно от най-големите ранно средновековни съкровища. Около 800 римски солида, което за времето си е било нещо огромно богатство. Ето личат се камъните, градежа. Всичко е много яко. Тук е била всъщност самата порта, от двете страни се личат жлебовете на катарактите. Катарактата, която се е спускала, това е била метална порта, която при нужда се е вдигала и при нужда се е сваляла по много бърз начин. Имало е решаващо значение по време на обсада, на нападение и т.н. В този момент всъщност влизаме в самата крепост. Тук има изградена една площадка, от която се вижда много добре разположението на стените, на кулите и така нататък. Ето е самата стена. Просто е видно колко монолитно е било строителството, особено за него време. Става въпрос още за началото на 2 век, с идването на император Траян, който разбива даките. Тук зад мен има навес, а между другото това цялото е обособено като парк. Чест им прави на разградчани, че са го създали и са съхранили много неща. Ето тук сега ще се видят разни надгробни камъни, капители на колони и други такива неща. Ето това са тъй наречените глинени долиуми. Те са от 2-3 век. Това са надгробни паметници. Дори някои от тях са известни на кои хора са. Защото са разчетени.
Някои от тях са на латински език, някои са на гръцки. Ето, това е семейен надгробен паметник от края на 2 началото на 3 век. А това е надпис, посветен на богинята Епона. Това са други надписи и надгробни плочи. А сега отиваме към музея.